преди 2 седмици тук на това място станахме свидетели на възстановяването на характерни за нашата община традиции за занаятия. Насладихме се на богато разнообразие от музика, песни и танци. Днес се надявам всички ние отново да станем част от празника, който съвместно сме подготвили със самодейците от нашата община. Ще имаме възможност да се насладим и на старинните гозби на нашите баби. На всички участници пожелавам успех, а на останалите добро настроение. Благодаря. Благодарим. Убеден съм, че съборът ще завладее гостите и жителите на община Аврен с красотата на българските песни, танци и традиции. Нека 14 октомври се превърне в истинско тържество на българското народно творчество и традиции.
Аплодисменти! След като се изпече от двете страни, слагаш сиренци и слагаш следващата. Така до последната ето стават на катени питки. А кога се яде това нещо? Иска какво върви? Ами с всичко, според мен. С ракия върви ли? С ракия ще стане. Добре, значи тук имаме накатени питки. Всеки, който иска, може да дойде да ги дегустира. Топли са току-що са ги изкарали. Добре, продължаваме нататък. Народно читалище Христос Мирненски 1926. Аплодисменти за тях. Йоу, тази сутрин с нощи замина и не са и върнал. Къдя замина той момче? Няма го и няма го. Цяла нощ не съм спала. Къдя отиде? Идем. Цяла вечер, мале, скитах, ходих, чудих се, майх се и не знам що да сторя. Залюбих, мале, две моми. Едната, мале, богата, другата, мале, бедна. Чудя се, мале, мая се, що да сторя, коя да взема. Кажи ми, мале, помогни ми. Ами, според мен да вземеш бедната, че им гледаха тера. Пък богатата, ама пак, която ти е на сърце, ама бедничката после им гледаха тера. На мене де? Тай, мале, ще сторя. Тай, вземни бедната, че. Ами, хубаво си направила, ама аз цяла нощ са тук. Цяла нощ. И аз цяла нощ. Мисля, водих, скитах, чуя се, мале, кахарен съм много. Зимни бедничката пък. Тай, мале. Ще видим светни. Залюбих, мамо, две моми, блага Еленка, двечките, блага е чедо богато, Еленка е чедо сюрмашко, блага е чедо богато, Еленка е чедо сюрмашко. Отидох, мамо, отидох, благини, мамо, на гости, нали е чедо богато, чуди се, блага моя се, нали е чедо богато, чуди се, блага моя се. Посла ми, мамо, посла ми дюше катлазен, завима, мамо, завима с Юрган Копринен, завима, мамо, завима с Юрган Копринен. Та легна, мамо, та легна блага при мене, душа и ме решеше на 3-годишно купешко, душа и ме решеше на 3-годишно купешко. Та станах, мамо, от
Налиече до сурмашко, чуди се Ленка Майя се. Налиече до сурмашко, чуди се Ленка Майя се. Послами пастри чулове, зави мъчерги шарени. Та легна Ленка при мене, душа и миришеше, душа и миришеше на Карамфилова градина. И прекрасното изпълнение на Народно читалище Христос Мирненски. Тук Аз съм Бошко хубавец, вечния Еден. На Балкански полуостров няма друг като мен. Любени са в мене всички женички и момички. Блазе човеко като мен. Хей, блазе човеко като мен. Една гани ме на кино, друга у дома. Трета вика, Гошко мили, днеска съм сама. Сам се чудя и се мая, де ще му излезе края. Блазе човеко като мен. Хей, блазе човеко като мен. Който не си е взел макето, тук има солук, едно специално питие. Ето тук се намира, който иска може да дойде да го дегустира. С булгур. Вино. Да, бяло или червено, няма значение. Каквото има, само да е хубаво вино. Признаци направихте ли тази година вино? Сега го правим. Става ли с как е? Рекламата добра ли? Добре. Значи, в признаци са направили виното да знаем. Следващото. Охо, тук значи сме приготвили с вино. А що е това, което? Това е закуска, която са правили нашите баби. Значи, те са месили на времето много хляб в големи пещи. И хляба, който остане малко босо, са го навишвали на древни парчета, слагат го в намазана тава, слагат го на печката и започват да извършват този хляб. Слагат го прав и чубрица, червен пипер и сол. След като се изпържи хубаво хляба, се поставя на масата и по средата се слага една голяма купа с зелена чорба, нарязан прас и люта чушка.
госпожа Стоева. Госпожа Илка Петрова, управител на фирма Пероника. И кавалера в журито, господин Петър Златев, хореограф. Аплодисменти за господин Златев. Всички костюми, които ще видите, са абсолютно автентични. Средната възраст на костюмите е над 70 години. Ще имате възможността да се запознаете с всяка една част на костюмите. Завъртете се пред всички. Всички вас са участниците в днешния конкурс. Моля да ги подкрепим с аплодисменти, бурни аплодисменти още веднъж.